I said, empty your mind. Be formless, shapeless, like water. DJ YouTube, Сахата, Facebook, много харесате. Нема да споделяте, защото после казват, че съм бил ебата сега. Що ви карам да споделяте? Но въпреки това, не спирам да споделям. Който ме дразни, директно стрелям в лицето. Убивам пишлемето, съветвам те, не си пази до пето, защото няма да помогне. Няма кой на Сахата да му смогне, като ги подкарам с рими. Вече всичките им стават любими. Разбираш ли? Нищо не разбираш. Тръгна си да рапираш, а можеш само да копираш, да клонираш. Не можеш да се развиваш. Не ти достига багаж да репетираш, да рапираш, да измисляш, да пишеш. Не си се научил още да дишаш. Какъв си ти бе тапак? Как си мислиш, че ще измислиш някакъв трак и ще е як? И ще бъде слушаем? Саха вика, дай един куплет на заем. Може ли да ми напишеш текста? Ма да е по-модерен, звучи ми екстра. Да има кучки, кучки, да има бели булочки, булочки. Викам, две изречения ще метна. Вали сняг само в твоята тоалетна. Шеви наркоманчето. Вместо на Господ отива и почва се кланя на казанчето. Не бил сади да се стричам ти. Честно ли ми кажеш? Шмъркаш, пиеш, пушиш. Забравяш да четеш, да учиш, да слушаш и да дързаеш. Даже си забравил да мечтаеш, да се развиеш, това ти реква далечна цел. По-добре да се зомбираш и да си спрел. По-добре е да ходиш и да блуждаеш, вместо да пушиш и да мечтаеш, да учиш, да знаеш, да се развиваш и да следваш целите си. Ако не го правиш от спредите си, добре ли да си, за мене не си, докато не разбереш, че носител на промените си. Гледай са, не си от тия, не се меси, не си месия, не си МС, не се мисли, не си от тия. Аз съм най-злия и да падна бия. Слушай сам, не си меси, не се меси. Знам, че взимаш само някакви име си. Не си МС, не си месия, знаеш и да падна бия. Аз съм най-злия. Сахата, Таван ТВ. Пореден епизод, пак Сахата на ход. Не като Дон Кихот, нито като Санчо Панса. Подреждам ти пасианса в няколко нюанса. На забавен каданс, изпавам в транс. Шизофреника или глупака Ханс. Или като Емил от Льоне Беля. Бате, не спирам да се катеря като Юрий Гагарин, само нагоре и напред във всеки куплет. Гледам да не съм превзет, да съм себе си, да има смисъл във всеки ред, който съм си написал. И даже не само в написаните редове. И фристайла трябва да се получава добре. Да обмисля на себе, не само някакви думички, думички. И да викаш, аз съм голям, знам. Ма не е така, снимай котката на финала. Тя котката се търка в тревата. Котката се търка в тревата, дръпни си Хари. Оу! Да го изгледаме това. Да го изгледаме.